NATO, vamos Bulgária! NATO, vamos Bulgária! За варварските американски бази, които са в Северна България, като насилени натовските американски бази, вън от България! Натовските американски бази, вън от България! А на този, на тази кукла на конци, в която всяка седмица обичайно, не случайно казваме кукла на конци, защото друго не можем да дадем като определение. Наистина, тук в нашето българско президентство, в българската институция, президентство, има една кукла, която кукла се казва Росен Плевнелиев. Можно да кажем оставка! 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 Съвсето! Съвсето, което ви казвам, вчера в България се проведе първата международна конференция на тема изграждане на организация, която се казва Международна организация. Международна организация на миролюбивите нации. Участваха в тази конференция Германия, Белгия, Италия, Англия, България и много други държави. На тази конференция ние казахме и се определихме, че ще се борим за разформиране на НАТО от Европа, за изпасване на варварската американска администрация от Европа, за суверенитета на всички европейски държави, включително и на Германия, на Франция, на България и така нататък. Така че нашите протести имат много големи резултати в Европа. След нашите протести вече се провеждат протести и в Европа. На следващата конференция имаме заявки, че ще се включат държави и от Венецуела, Бразилия, Боливия, Куба и много други държави. Еквадор! Аржентина! Някой ни подсказва, че Аржентина въобще ще се превърне в една световна организация. Става думата на главния координатор на национален митинг шествие България зона на мира, организиран от гражданската инициатива за суверенитет на България и държавите по света, Митко Грозев. Митко! Братя, българи и сестри, настъпи време разделно. Ние, българите, като най-стария народ на земята, имаме отговорността да поемем кръста на народ, който желая мир. Ние сме тези, които е предвидено да победим българите и всички народи по света за мир. То е предвидено хилядолетния мир, който трябва да настъпи на земята, да спочне от България. Така че ние носим страхотна отговорност за цялата земя. Така че, братя българи, ние сме Божи народ и ние като такиви сме длъжни да изпълним мисията, за която сме тук, на тази земя. Днес от тази трибуна ние заявяваме, ние сме център, в който сътворяваме мира. Ние сме зона на мира и на никой няма да позволим нашата любов към Бог и Отечество да бъде осквърнена. Нашия дух не е несломим и ние не можем да бъдем победени. Така че, братя българи, от днес ние сме заедно с Бог и Отечество. Ние, българите, започваме нашето отстояване на мира на цялата земя. Благодаря ви, че сте тук. Напред с Бог и ние с Него. Единство! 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 Единство!